Включвам се малко преди да гледате ревюто. Искам да ви се извиня, че клипа е по-кратък. Просто докато Алекс шофираше, проведохме един доста скучен разговор и имаше, в смисъл такъв, доста неща, които трябваше да ги резнем, понеже няма да са ви интересни, поне според мен. Аз като ги гледах, не ми беше чак толкова интересно да го гледам. Така че пак ви се извинявам и нека да започваме с клипа. И какво става, хора, и добре дошли в днешния клип на Цветанов Ревю. И днес ще ви представя това много красиво E60. И преди да започнем, моля ви, ако ви харесва този тип контент, се абонирайте и лайкнете. И също така, ако искате да представим и вашия проект в клипче, пишете долу в коментарите или ми пишете налично в TikTok или в Instagram. А сега, нека да започваме. Здравейте, хора, аз съм Алекс и днес ще ви представя моето E60. В него са правени M-брони, M-прагове, M-седалки и M-волан. Като цяло, значи си правил M-салон и тези нещата, нали така? Да. Като цяло колата е Stage 1, 320 коня, правена при Premium Performance. Джантите са от оригинални MPT-60, също така има M-кови апарати и затъмнени стъкла. Купил съм M5 лог от AliExpress, също така стопове, понеже миналите стопове бяха пукнати. И съм правил генерация при Premium Performance. А сега, хора, се мятаме отвътре. Турбото ми е 2260, два пъти е фърнало турбо. Охо, значи бая соленичко ти е излезнало. Със сигурност. Ами да. Както виждате, колата е 6-степенна ръчна скоростна кутия. Според тебе, смисъл на тебе, какво ти е мнението за ръчката? Добра е, но... Да, смисъл добра е. Няма какво повече друго да кажа. И това беше от мен, хора, и от Алекс, естествено. Надявам се клипчето ви е харесало. Пак казвам, ако искате ревю на ваша кола, ми пишете долу в коментарите или ми пишете в TikTok налично или в Instagram. Абонирайте се за канала, ако ви харесва контента, лайкнете и чао!